в момента е малко повече от 6:30 сутринта и отивам на сутрешната си смяна в Аляска. Аз съм на 19 години и аз уча в момента в Американския университет в България. И за да помогна на нашите и да си платя сам за обучението в този университет, сега работя всеки ден по минимум 8 часа като хост в ресторант в Аляска. Защо избрах този щат? Защото защо да не? Звучи яко, звучи готино. Имах приятел, който беше отишъл в Аляска, беше доволен както от преживяването му тук, така и от този щат като цяло, от природата, климата, хората като цяло. И трето, заради заплащането, което играе немаловажна роля, особено в моите мотиви да дойда тук. Вече работя тук повече от 2 месеца и да, може би Аляска не е най-добрата репрезентация на цяла огромна свръхдържава като Съединените американски щати, но според мен Аляска ти дава добра представа какво е да си американец, какво е да работиш сред тази невероятна природа и да се наслаждаваш на всичко, което те заобикаля. Сега се намираме буквално на 100-200 метра от място, където работя всеки ден. Отиваме сега на там, по тези стъпалца и се наслаждаваме на природата на Аляска. Отиваме към едно място, което се казва Трихаус. Това е като панорамно място, където нашите клиенти отиват, за да се насладят на прекрасният вид на Денали. Денали, между другото, е най-високата планина в Северна Америка. И имам удоволствието да я виждам почти всеки ден, когато е слънчево.